Това е втора част на Sims, айде да започнем. Много интересно. Тревика. О, хора! Националната отаря спечели! Браво! Значи, това е втора част. Това направих. И си закупих много съседи, този, Абе, много си, даже не помня какво си закупих. Нови кафе си закупих, както гледате. Тук купих басейнчик, огради кошчета. За двама с това конако. Имам само едно момиче и това е Лиса. И остана без пари. Това е камето на още харча. Остана с 1322 лева долара, но малко са. Както виждате, взимам само пари. Какво си взел, бе? Тапизмо. Тапизма не е лоша дума за тапизма. Хора, това няма кифо. Защото, тук е така, взех от тази къща, е така, тъй, и от тук е така, идва в тази къща. Даже... Ето го моето момче. Само да не взимате си, защото не знам кога да писна. Значи това направих. Добре, това беше съвсем са. Сега ще има продължението, нали? Показвах какво направих, много умаснах и сега ще справя друго нещо. Да знам. Да, и ще играем на... на яката игра. Аз не знам как се казва, малко е интересно. Добър съм на... Ще изключи, че снимам. Много се зарубих, когато имах това 55 показвания. Хора, това толкова хубаво ми дойде. Защото аз никога съм нямал 55 показвания и то за някаква тъпа играчка. Не тъпа, ми така бебишко. 55 показвания. Това е по-големо. Два класа са го гледали по 20 човека. По 25. По 30. По 25. И още един клас на те са 20.
55 човека, аз никога не съм такова, нали? Ох, фак, шит. Шак. Шак. Както виждате, правя клипове на лаптопа ми и играем така. Ще може един, той ще стане днеска. Днес ще го направя. Не е сигурно днес. Не, хората. Ох, махам се. Както виждате, сложи нова картинка на Меси. Това аз само на Меси си слагам. Защото ми е любимия футболист. А пишете коментарите, ако сте влогъри, кажете, аз ще ви видя, нали? Кой ви е любимия футболист? Любимите мачове ми са на мене. Когато Реал Мадрид се бият срещу, кажете, Барселона или Аржентина срещу Япония. Петки. Но сега да видим Джимми Кас как с него приятел, как убиват хората. Гледах арбалет. Хора, да не мислите, защото са виновни. Когато ти да в друг свят докажеш. Стефи. Здравейте, бютита! Знам, че доста от вас са ученици, а и темата ви вълнува страшно много. Затова в днешното видео съм решила да ви разкажа за някои от случките, които съм преживяла в училище. Да. Това е в моята страница, защото го отворя. Да. Другото, което иска да ви кажа, теглим игра. Ето е Сибирс. Аз наложи в тъде, че се го правих. Див като див трона, ето. No. С нощи бях до 8 и съм бил до 3 часа. Да кое дете е до 3 часа? Аз съм бил до 3 часа. Но това, нали, това да се вкъщи е... няма нищо да пидем. Тъпо. Значи ще игра на Hero Zero, да. Не, няма да игра. Не. Сега да играе ли, да не играе ли? Няма да играе. Обещавам се. Значи, пишем. Не казвам какво правя.
месец.